След 90 дни няма да ме познаете. Ще сваля 30 кг и ще снимам всичко. Пичове, започвам нова поредица пълна промяна. 90 дни, нула оправдания, само резултати. Какво може да очаквате? През тези 90 дни ще проследим целият процес. Какво ям, как тренирам и във всяко следващо видео ще има нов чалендж, предложен от вас в коментарите. Но трудността на чаленджа се увеличава с времето. Месец 1 диета плюс тренировки. Месец 2 диета, тренировки и добавки. Също така ще включим и така нашумелите пептиди. Всички се питат безопасни ли са, не са ли, така че ще ги тествам да видим за какво става въпрос. И месец номер 3 ще засилим режима до двойни тренировки на ден, сутрин кардио по 1 час, вечер с тежести и всичкото това само и само да успеем да свалим 30 кг за 90 дни. Всичко това ще се случва пред камера за вас. Едно видео всяка седмица. И голямото предизвикателство е в края на тези 90 дни, ако не успея да сваля 30 кг, то аз ще обиколя цяла България с колело. Ще тръгнем от София, минем през Пловдив, Велико Търново, Варна, Бургас. Това са над 700 км с колело. И най-якото, всичко ще се случва на живо в моя Twitch канал Яска ТВ. 24/7, поне 10 дена маратон. Предполагам, че толкова ще ни отнеме да минем 700 км, ако правим по 50 км на ден, 60 км на ден, зависи как ни е прехода, а може и повече. Не се знае. Идеята е да видим какъв ни е лимита. Ако такава поредица била изкефила, абонирайте се за канала, ударете му и този лайк и да започваме с това предизвикателство. Започваме от 130 кг, като искаме да видим две цифри на кантара. Ден 1 от моето предизвикателство. Първата седмица няма да си променям хранителния режим. Искам да ви покажа какво всъщност ядох до сега. Днеска сме си взимали една пилешка пържолка и малко салата. По принцип това ям. Между другото, гледам някакви хора снимат си храната и излиза колко калории. Опитах се да намеря такова приложение, нямам идея кое да ползвам. Вие ползвате ли някакво такова? Ако да, моля ви споделете отдолу в коментарите кое приложение мога да ползвам, за да мога да се штракна храната и да видя колко калории реално приемам. Също това би било интересно, дали съм в калориен дефицит. Не съм снимал закуска, защото закуска нямаше. Много рядко закусвам. Както ще видите от тази поредица, закуската ми беше кафе и един монстър без захар. Малко по-късно ще ви покажа вечерята и след това отиваме директно на фитнес, където започваме с кръгови тренировки. Ако не знаете какво са кръгови тренировки, това общо взето от всичко по малко, да може тялото да свикне с това натоварване. Също така ми е интересно какви добавки трябва да пия, понеже аз съм си купил протеин и креатин, нищо друго. Според вас, какво друго може да си купя да ми помогне в моята цел 30 кг за 3 месеца? Поделете ми отдолу в коментарите коя марка е добра, коя не е, какво мислите, дали само протеин и креатин е окей или трябва да вкарам, чух, че може някакъв BCA или какво там се води и ще кажете, ще ми е интересно също така да прочета отдолу. Тук що свърших стрима, часът е 9:20 вечерта, нищо не съм ял. Последното, което ядох, беше това на обяд, което ви показах. Пил съм още 1 или 2 кафета, не помня. Горе-долу това си ям по принцип. Реално не знам как съм качил толкова много килограми. Аз може би, защото ям доста сладко. Днеска не съм. Но такова е положението. Сега 9:20 намерих един фитнес близо до студиото, където работя. Отивам да си изкарам карта и започвам първа тренировка. Ще ви снимам малко бегло в началото, защото я знам, нова зала, никой не познавам там. Ще ви снимам какви неща правя и това е. Вече ще видим малко като посвикна, ще има и повече кадри, какво тренирам, как тренирам и така нататък. Сега отиваме до залата и да видим как е. Пичове, малка грезда. Фитнеса до работа не е денонощен и затваря след половин час, така че реших, че няма да почвам днеска вечерта, защото реално аз като си направя карта и то ще стане време да си ходя. Няма сега да губя един ден от абонамента, така че ще си направя от сутринта. Залата отваря в 6:30 сутринта, което на мен ми е перфектно, понеже е до работа и ще мога да ходя да тренирам преди работа или след работа. Мисля, че няма значение по принцип кога тренирам. Не знам, вие ще кажете, като толкова тъмно нищо не се вижда, предполагам, но да, кажете отдолу
долу в коментарите сутрин или вечер е по-добре да се тренира, когато сваляш килограми. Защото аз реално не искам да трупам мускулна маса, а искам килограми да свалям. Така че може да ми кажете някакъв съвет отдолу в коментарите. Това беше първия ден, общо взето, но най-доброто предстои, предполагам. Ще се видим на ден втори. Ден втори. Преди малко си направих карта за фитнеса. 45 евро. Какъв е този фитнес, бе, лад? Едно време ходих на фитнес, преди 15 години беше по 10 лева, 20 лева на месец, бе. Какви са тези фитнес? 100 лева ми излезна. Както и да е. Направих си карта за фитнеса, точно до студиото, където работя. В момента съм на работа. Мисля да ходя за сега след работа. Реално ще пускам стрим всеки ден от 4 до 8-9 вечерта. Фитнеса работи до 11 часа вечерта. Като ми каза, тази на момичето на гишето каза, към 10:30 ориентирали са към приключване, явно после чистят, нямам представа. Ще потренирам за сега нощно време, вие ще кажете дали е по-добре нощ през нощта и сутринта. Днеска имам много важен подкаст, така че трябва да закуся. Аз по принцип не обичам да закусвам, но днес ще закусваме едно, скупил съм си такива, обичам да ям за закуска, разни чия с кисело мляко вътре, около 300 калории има и за малко по-късно, преди да почна предаването, защото поне 2 часа не мога да излезна, помахна си и една протеинова бисквита. Не знам колко са добри, реално не знам дали са високо полезни. 250 калории. Не знам, просто ми се едеше сладко. Проблема ми е, че много ми се еде сладко. Че сладко не мога. Това ще е за сутринта, за да не престъргва, така че нямам търпение да ги заръбам. Айде, до по-късно. Часът е 6:30. Направихме един много хубав подкаст с Гатака. 2 часа и половина разговор, което реално е 2 пъти по-много хубави теми за разговор направихме. Общо взето гейминг. А сега отивам да тренирам. Първо стъпване в залата ще направим малко кадри оттам. Между другото нищо друго не съм ял. Това, което ядахме на закуска, това беше. Половин монстър съм изпил, пак без захар. Задължително без захар, спирам захарта изцяло. Единственото, което бих си взел като захарно нещо е от тези протеиновите бисквити и барчета и така нататък. Слънцето много пече, много е готино времето. Отиваме да се потнем малко. Айде, след малко. Всяка моя тренировка започва с кардио 20 минути на пътеката, като гледам да не падам под 140 пулс. След загрявката отивам да нацепя малко бицарици. След като приключим с ръцете, преминавам на тренировки за гръб. Понеже съм нов в залата, все още тренирам всички мускулни групи и затова след гръб минавам на рамо. Остава, пичови, ден номер 4 започва. Имам мръсна мускулна треска, лад. Не мога да мръдна. Може да ви се струва малко разпокъсано това видео. Чувствам се като робокоп. 2 дена на фитнес, гледай го тук, що светна зелено, това свири. Какво свири, желат? На ден 3 изядах единствено ония пудинг, чия пудинга сутринта, който беше 300 калории, плюс оризовките, които бяха ми останали половин пакет, демек още 100 режими. Без захар. Всичко пия без захар. Закуската ми днеска е буквално една протеинова бисквита. Ще трябва да хапнем малко повече днеска, че вчера се усетих след залата. Ценно нямах енергия за нищо повече. Замръзваше ми се погледа. Явно съм в много сериозен калориен дефицит, защото не съм се чувствал никога толкова изморен, така че днес ще хапнем някакво паржола, естествено един монстър, да дигне малко витамини. Като ме видят на работа с това монстър, към витамините трябва да си ги изпия. Да, действаме. Пили с ориз и зелева салата. Ще хапнем малко по-стабилно днес, защото вечерта трябва да блъскам в залата, не искам да ми приуше и пак вече горе-долу взех да го чувствам като комфортно в залата. Направил съм 3 тренировки и не знаете, първите 1-2 дена малко е тестене. Може да стана културист, знаеш ли? Ден 5. Мисля, че има някакви резултати. И не говоря за външен вид или килограми. 5 дена пазвам някаква диета, не ям сладко, никаква форма, само дъним кафенца и някакви здравословни храни. 5 дена по-късно ще кажеш, че се събуждам по-лесно, ще кажеш, че спа по-добре. Явно преди много съм се натварвал вечерта, защото мен по принцип нормалната ми диета беше ям на обяд, закуска не ям, а вечерно време се надунквах здраво с кот съсетиш, примерно пилешко филе с
пържени картофи такива на ерфрайер. Това ми беше едно от редовните ядената вечерта и то си хапвах мобилно вечерно време. Сега, откакто съм почнал този чалендж, не ям вечерно време и толкова ям вечерно време е такива лодизовки, които са буквално въздух, колко да ме заситят, да мога да си легна, а в тях няма никакви калории. И общо взето организма ми почва да се чувства все по-добре. Ако се чувствам така след 5 дена, какво ли ще бъде след 50 дена, след 90 дена на края на чаленджа? Направо нямам търпение да видя. И да, продължаваме напред. На обяд ще харнем някой паржола пилишка. До вечера пак сме на залата. Блъскаме в залата. Майко. В следващото видео ще изкача най-високата сграда в България по стълбите. Ако това видео ви е харесало, ударете му лайк, абонирайте се за канала и до следващия път. Peace.